Ще прочетем от Евангелието от Матей, от 9 глава, 35 стих, до 8 стих на 10 глава. Нека да се изправим. Исус обикаляше всички градове и села и поучаваше в синагогите им. Проповядваше благовестието за Царството Божие и изцеляваше всяка болест и всяко страдание сред народа. А като видя тълпите народ, стана му жал за тях, защото бяха изморени и пръснати като овце без пастир. Тогава каза на учениците си: жетвата е голяма, а жетварите са малко. Затова се молете на Господаря на жетвата да изпрати работници на жетвата си. След това той повика 12-те си ученици и им даде власт над нечистите духове, тъй че да могат да ги изгонват и да лекуват всяка болест и всяко страдание. А имената на 12-те апостоли са следните. Най-напред Симон, наречен Петър, и неговия брат Андрей, след това Яков, Заведеев и неговия брат Йоан, Филип и Вартоломей, Тома и Митарят Матей, Яков, Алфеев и Леви, наречен Тадей, Симон, Кананит и Юда Искариот, същият, който му им предаде. Тези 12 ученици Исус изпрати да проповядват, като им нареди с думите: по път към езичници не поемайте и в самарянски град не влизайте. Отивайте преди всичко при изгубените овце на Израилевия дом. И тъй ходете и възвестявайте небесното царство на ближи. Болни лекувайте, мъртви възкресявайте, прокажени очиствайте, бесове изгонвайте. Даром получихте, даром давайте. Това е Божието Слово за нас, Божиите люди. Слава да бъде на Господа! Амин. Още да вземете местата си. Темата на днешната проповед, също както и преди две седмици, е великото поръчение. Тогава разгледахме последните стихове на Евангелието на Матей, ако се спомнете, от 28-та глава, 16-та и 20-та стих, където това велико поръчение е формулирано. Исус казва: дали ми се всяка власт на небето и земята, и аз я давам на вас и ви изпращам в света да създавате ученици и да ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святия Дух. И да ги учите на всичко, което съм ви заповядал. Но това е темата на цялото Евангелие на Матей. И това е темата всъщност и на днешните стихове, в които Исус изпраща 12-те ученици на нещо като учебна практика. Предварителна учебна мисия, в която те трябва да проповядват. И след това да се върнат, да докладват и да анализират това, което са свършили. И също им дава власт над нечистите духове и над болестите, за да изцеляват и да възкресяват. Това е тема, по която ние трябва наистина много да говорим. И аз съм решил, че ще проповядвам по тази тема. Често не казвам винаги и само на нея, но ще проповядвам, докато видя плодовете от вашето свидетелство. Докато видя в тази църква да влизат спасените души, на които вие, на които ние сте свидетелствали, и докато видя, че църквата расте и се напълва. И след това ще спра да проповядвам. Не, няма да спрям. И след това ще продължа да проповядвам, защото това е задача, която
е важна и най-важната от целия ни живот. Евангелието от Матей е, както всички евангелия, разказ за живота и за служението, за смъртта и за възкресението на нашия Господ Исус Христос. Но не просто това. Това, което на мен ми прави силно впечатление, че Матей по един майсторски начин е подредил материала така, че да постигне определени цели. И миналия път говорихме за значението при Матей на нещата, които се случват в планината. Планината, в която Исус проповядва своята велика проповед на планината, планината на преображението и накрая планината на възнесението, когато именно Исус дава това велико поръчение преди да се възнесе. Без съмнение Евангелието от Матей е адресирано до християнската църква, ранната църква, която току-що се формира по неговото време. И една от главните му цели, ако не и най-главната, е да формулира и да аргументира основната задача на църквата. И също така да мотивира и да даде необходимите ресурси, да екипира християните за изпълнението на тази задача, а именно разпространението на благата вест. Хората, които Исус срещаше по време на неговото земно служение, бяха хора в нужда. И той ги оприличаваше на овце без пастир. А като видя да опити народ, стана му жално за тях, защото бяха изнорени и пръснати като овце без пастир. Както знаем, Евангелието от Матей е адресирано главно до евреите, до хората от еврейски произход, разбира се до всички и до цялата църква, но специфично той обръща внимание на това и тук, естествено, той заблонирано или индиректно цитира книгата на пророк Езекиил, който говори именно за това, че Израил е като стадо, което се е заблудило и е останало без пастир. Но такива бяха множествата по времето на Исус. Те имаха нужда разбира се, от физическа храна, понеже бяха бедни и вода, живееха трудно, но главната им нужда беше духовната жажда за истината. Исус виждаше това и го разбираше. Но такива бяха множествата и по времето на когато Матей пишеше Евангелието си. И такива са множествата и днес, когато църквата вече след 2000 години продължава своето съществуване и нейната главна задача се остава същата. Да посочи на хората, които са се заблудили в своите пътища, истинския пастир. Исус вижда положението на хората и техните потребности. Те са объркани, разделени помежду си, раздирани от конфликти, изморени от тежестите на живота, вървят на посоки и заради различни лъжеучения и лъже идеологии са се отклонили от пътя. Хората живеят без ясна цел. И християнската проповед трябва да им я даде. Христос им я дава в своите поучения.
След това той праща учениците си на тази подготвителна мисия, на тази практика, да проповядват Божието царство. След това, след Петдесетница, възкръсналия Христос вече дава Светия Дух и изпраща учениците си на истинска мисия. И по време на тази мисия, която е описана в книгата Деяния на апостолите подробно, Матей пише своето Евангелие в средата на първи век, с което да даде необходимите ресурси на мисионерите. И това Евангелие е написано, за да се чете не само в съвременниците на Матей, но и в цялата история на църквата. Да се чете и днес от нас пак със същата цел. Да се научим и да се насърчим в тази мисия. Защото и днес хората са като овце без пастир. И днес главният пастир е Христос, а неговите помощници, пастири, сме ние, християните. Ние трябва да видим истинското положение на хората, тяхната духовна нищета, убийствения духовен глад и жажда, които ги измъчват. Ако ние не виждаме ясно тази нужда на хората днес, на обществото, в което живеем, тогава ние сме една слаба църква. Една църква, която е откъсната от хората, необучена, нежелаеща да прави жертви, безсилна да свидетелства, с слаби убеждения, забравила да се моли. И въпросът е, такава църква ли сме? Такава ли е днес църквата в света? Такава ли е нашата църква? Имаме ли нужда отново да си припомним нашата истинска мисия? И имаме ли нужда отново да си припомним кой е главният пастир? Вижте положението на хората в света и се смилете. Когато Исус видя множествата, смили се над тях. Или в новия превод, както е казано, дожаляваме. Ако ние не се смиряваме за трудното положение на хората, може би не го виждаме и не го разбираме. Може би ние си казваме, че трудното положение на хората е защото има корупция, защото има лошо управление, защото живота е станал много забързан, с новите технологии и можем да изборяваме много различни причини и всички те са вярни. Борбата с несправедливостите в света и с корупцията и лошото управление са важни. Аз не искам да ги пренебрегвам. Но най-дълбоката и най-главната причина за това, че хората живеят като овце без пастир и за това, че те са загубили връзката си с главния пастир. Но ние нямаме смелост да отидем и да свидетелстваме на невярващите. Защото ние не чувстваме, че сме по-добри от тях. Ние си мислим и сещаме себе си като тях. Затова се притесняваме. Сякаш нямаме какво да им кажем. Ужасени сме от това какво ще си помислят, ако им говорим за спасението от Божието царство. Как те ще ни помислят за ненормални, за ретроградни, за хора, които живеят в миналото, неадекватни на съвременето.
Но това е така, защото самите ние, по-малко или в по-голяма степен, сме загубили връзката си с главния пастир. Защото самите ние се нуждаем от духовно укрепване. Самите ние се нуждаем от сила отгоре, за да можем да изпълним своята мисия. Но първото е ние да видим реалното състояние, да видим тази духовна нищета, която е в нас, която е и в света. Ако ние се чувстваме в това положение, какво да правим? Истината е, че Исус знае нашето състояние. Той знае как се чувстваме. И Той не ни осъжда, а Той ни предлага изход. Ето думите му. Жетвата е голяма, а жетварите са малко. Затова се молете на господаря на жетвата да изпрати работници на жетвата си. Тези думи ни казват, че има господар на жетвата. Тя не е наша. Тоест, разпространението на благовестието е наша задача, но резултатите не зависят от нас. Ние не носим отговорност за разпространението на царството. Отговорността е негова. И той търси нашето съдействие. Той иска, въпреки нашите слабости и несъвършенства, иска от нас ние да се молим и да тръгнем на жертва, да тръгнем да благовестваме. Ние трябва да сме готови да откликнем на собствените си молитви. Защото ние, макар да не го правим толкова усилено и толкова редовно, колкото трябва, ние се молим за спасението на хората. Ние се молим за изцелението на болните, молим се за това хората да имат добър живот, молим се за мир, молим се за това благовестието да се разпространява. И ако правим това, ние трябва да бъдем готови да откликнем на собствените си молитви. Като се молим за това повече хора да се спасят, трябва да сме готови да излезем и да свидетелстваме. Като Исаия, да кажем, ето ме, изпрати мен. Ние знаем, че сме несъвършени, пълни със слабости, затова сме оплашени и не искаме да се включим в благовестието. Но и Христос го знае. И въпреки това ни призовава и иска нас за свои съработници. Това е насърчението. И тъй ходете и възвестявайте небесното царство на ближи. Нека да тръгнем. И след това болни лекувайте, мъртви възкресявайте, прокажени очиствайте, бесове изгонвайте, даром получихте, даром давайте. Като чувстваме, че сме слаби и несъвършени, ясно е, че имаме нужда от обучение, имаме нужда да се научим как да го правим. И ние се учим, като слушаме проповеди, като четем Библията, като четем друга християнска литература, като участваме в богослуженията и библейските уроци. Но най-доброто обучение ние ще получим не от тези неща. Най-доброто обучение е да бъдем пратени по улиците, да излезем в обществото, да излезем там, където живеем, да излезем там, където работим и да свидетелстваме. Христос направи точно това с учениците си. Той ги изпрати, въпреки че те не бяха все още напълно готови. В
Въпреки слабостта си трябва да го направим. Насърчението е, че Христос е Господарят на жертвата. И още, че Той ни дава необходимата сила и власт чрез Светия Дух. Преди да отидат да проповядват, учениците получиха даровите на Духа. Словото казва. След това Той повика 12-те си ученици и им даде власт над нечистите духове, тъй че да могат да ги изгонват и да лекуват всяка болест и всяко страдание. И въпросът към нас е, вярваме ли в дарите на Светия Дух? Разбира се, на думи да, но на практика ние гледаме с лошо око и не одобряваме християните, които претендират, че притежават една или друга дарба. Че притежават дарбата изцеление или пророчество и други подобни. И аз мисля, че това е правилно да гледаме с подозрение и с резерви на такива хора, защото никой не притежава дарбата, освен Светия Дух. Той ги дава, когато се иска и на когото поиска. Не според заслугите на тези, които ги получават, но според своята собствена воля и според своя божествен план. Когато се молим за болни, както го правим винаги по време на застъпническата молитва, и когато и както вярвам, че го правим всеки един в своите лични молитви вкъщи, когато правим това, нека да си припомним, че Светия Дух дава щедро своите дарове. Ние само трябва да сме готови да ги приемем. Бог е същия. Той върши чудеса и днес. Върши Бог чудеса и сега, и сега. Той е пак същия, както е бил преди. Както се пее в една песен. Отивайте преди всичко при изгубените овце от Израилевия дом. И тъй ходете и възвестявайте небесното царство на ближи. Учениците трябва да отидат първо при своите сънародници. Те са изпратени при тях. Не при чужденците, не при самаряните. При хората, между които живееха и които добре познаваха. Може лесно да се заблудим, че тук има някакъв национализъм, нали, че Христос, понеже самия Той е роден като еврей в своето човешко тяло, човешка същност. Но всъщност това е началото. Разбира се, има хора, които са изпратени и при чужденците, при непознати, защото благовестието трябва да достигне до всички народи. И когато в един народ няма никой, който е вярващ, трябва някой чужденец да дойде да благовести. Но първо учениците трябваше да се научат да благовестват на близките си. И след това щяха да бъдат изпратени от целия свят. След 50-ница те са изпратени наистина първо в Йерусалим, после в Юдея и в Самария, после до краищата на земята. Ако не можем да свидетелстваме на най-близките си хора, няма смисъл да ставаме мисионери. Няма да имаме успех. За благовестието не е необходимо да си добър проповедник. Интересно е, че от 12-те апостоли само за двама в Библията се споменава, че са проповядвали или записани, има записани части от техните проповеди. Другите 10 може да са проповядвали, но може и дори да не са имали тази способност, тези качества да бъдат добри проповедници. Но не всички имат способности да проповядват, но всички имат способност да свидетелстват. И
и всеки го прави според собствените си таланти и дарби. Те са изпратени не да проповядват, а да свидетелстват. Ние искаме нашата църква да расте. Сега тя е в трудна ситуация. След края на богослужението ние ще имаме заседание на църковното настоятелство и там с тях ще говорим за финансовите трудности на църквата и за става дума за църквата в България, не конкретно Вашингтон, и за един 5-годишен план, как ние да излезем от тази трудна ситуация. Но не заради финансовите трудности, а заради липсата на благовестие, аз казвам, че църквата ни е в трудна ситуация. Защото сме останали една шепа хора, предимно на възраст, няма млади хора, няма деца. Благодаря на Бога за двете деца, които имаме в неделното училище сега. Ако ние обаче изпълняваме мисията си достойно, това казах и преди две седмици, ако ние сме свидетели за Господа, така както трябва да бъдем, тогава и финансовите нужди на църквата ще бъдат преодолени и ще изчезнат. Да споделяме вярата си е нашата основна задача. И ние можем да бъдем свидетели. И не само можем, но ние сме призовани за това. За целта ние трябва да виждаме духовната бедност и нужда на този свят. Трябва да се смирим за лутащите се и заблудени в своите пътища хора. Трябва да сме хора на молитвата и да приемаме даровете на Светия Дух. И след всичко това, наистина да отидем. Наистина да го направим. Това е поръчението на нашия Господ и нека Бог да ни благослови. Да го направим. Амин. За да бъдем добри свидетели на Господа, ние трябва да имаме здрава, реална, действителна, лична връзка с Него. Трябва да се приближаваме към Него. И в отговор на Словото ще пеем сега тази песен. Към теб е приближение. Докато я пеем, ще бъде събрани и диска за върните на сърце.